Получете специфични за всяко поле и култура препоръки. Измерете точно съдържание на азот в растенията, използвайки N-Tester BT. Използвайки специализирани алгоритми, разработени от Yara, AdFarm дава специфични препоръки за всяко поле и помага за оптимизиране на азотните приложения. Открийте областите с висок потенциал за добив и установете каква е променливостта на вашите полета с едно щракване. Картите за сравнение на биомасата ви позволяват да проследявате променливостта на полетата си. Карта на усвоеният азот, специфична за Yara, оценява общото количество усвоен азот от растенията на полето за избраната дата. Никога не пропускайте оптимални условия за приложение на препарати или турене с подробната 5-дневна прогноза за времето в AdFarm, специфична за всяко поле. Уверете се, че вашите култури получават количество азот, от което се нуждаят, без загуба на ресурси. Създайте карта за променливо азотно торение. Това означава по-добра възвръщаемост на инвестициите и намалено въздействие върху околната среда от използването на азот. Планът за торение на културите ви дава персонализирани препоръки, базирани на опита на агрономите на Yara. Например, какви са точните нужди на отглежданата култура за получаване на целевия добив, разпределение на хранителните вещества по фаза на развитие и други. Открийте прецизното земеделие с приложението AdFarm.